ВиК мрежата също не издържа заради вибрациите от преминаващите камиони, обясни кмета на Николово Златан Ванев. По думите му, откакто тировете минават през селото, авариите по главната улица са зачестили. Пътната инфраструктура нашата не е пригодена за такива камиони, но те преминават през нашата пътна инфраструктура. В момента главната ни улица е под всякаква критика. Водопроводната ни мрежа е строена 60-70 години на миналия век. Стара водопроводна мрежа и при тези тежки камиони авариите са денонощно в село Николо. ВиК дружеството може би на седмица прави по 10 дупки и повече аварии на водопроводната ни мрежа. Оказва се, че трафика на тежкотоварни автомобили през Николово се увеличил, тъй като част от тировете заобикалят оттам, за да избегнат опашките в района на Дунав мост. В момента всички камиони минават от тук, излизат на град Мартин, оттам свиват под КТМ-то под моста, минават и изпреварват и другите редици, което е много лошо за нас. В момента виждате поредния камион, който минава. Това са тежки камиони, тежат по 40, 50, 60 тона. Нашата пътна инфраструктура не е пригодена за такива тежки машини. Тировете задръстват Дунав мост, там няма откъде да преминават и някои използват кръговото, тук е разклона за Николово и от Николово за Силистра или обратно към моста, при което улицата тя е общинска, не е международен път. Жители на Николово са притеснени, че по къщите им са започнали да се появяват пукнатини заради постоянното преминаване на тежкотоварни автомобили покрай имотите им. Тук къщите на всички наоколо, които са по платното, се тресат къщи, има напукани вече. Моята къща също е. Вътре е почнала да се оляга надясно към това, към по-ниската част, като мини товарния автомобил и се получава сътресение явно и къщите те са, не са такива масивни. Разбирате, има гредорет, има стари къщи и започват да подават. И в един момент, ако се събори къща, не знам кой ще носи отговорност. Както се случва на много места, знаете, по второстепенни пътища, като минават тирови, виждате, влизат и в къщи, а тук има ограничение 30 км, има внимание деца, има детска площадка. Обаче, явно, струва ми се, че някои от тези органи, които носят отговорност за тези неща, трябва да се вземат в ръце. Защото не може, той не е път, разбирате ли, той е селски път тук. Хората с каруци минават, с мотори. Деца, най-много деца са тук. Тук е пълно с дичурлига. Хората заплашват, че ако не се предприемат мерки, са готови да блокират пътя.